Jedna informacija će drugi mesec juni za Минал, за морето, ама не за почивка да работят там, така че ще има доста спадове на клиповете, но ще гледам да поддържаме поне гейминга, ще гледам да качвам поне там някакви клипове. Аз имам някакви готови, но ще видим колко време. Ако ме питате с кого ще записвам, нали, като съм на морето, като имам свободно време, ще записвам с лаптоп. Колко ще мога да записвам, си нямам никаква идея, защото още не съм го пробвал. Но, както и да е, стига толкова с приказки. Еми да, абонирайте се, харесайте клипа, харесайте моята фейсбук страница, вече май го казах. И споделете, да. И това е. Айде, чао!